Ние сме оркестър Орфей с ръководител Филип Кунев, тромпетиста. Те са създатели на този оркестър, заедно с акордеониста Кирил Орошанков. От повече от 15 години свирят тук. А ние с колегата китариста сме от 2 години. Създаваме така добра атмосфера тук по думите на гражданите на София. Предимно нашия репертуар е еврангрин музика и друга музика свирим, но предимно е това. Сватбите, като минават от тук младоженците, ги посрещаме с Менделсона. И препоръчваме повече сватбички да бъдат. Народният театър мисля, че сега означава нещо повече, защото тук се събират страшно много хора в събота и неделя и създава един американски модел на лягане по тревите и така става едно романтично място тук в София се очертава. Има промяна, смисъл такъв, че от тук страшно много групи минават чужденци, евреи, гърци, турци, канадци и така. Определено има живот в парка на Иван Вазов. Софиянци трябва да им предлагат точно такива неща, за да се чувстват по-добре в събота и неделя. Софиянци искат да релаксират, искат да им е интересно, да им е забавно.